На историческия площад 20 април в Коприщица читалище Хаджи Ненчо Палавеев организира празненство, посветено на сирни заговезни. Събитието бе открито от артистичния секретар на читалището Димитър Кунчев, който запозна присъстващите с смисълът на празника. Последваха изпълнения на детските танцови и юношески състави с ръководител Димитрина Урашъкова, както и традиционния кокерски танц, подготвен от Димитър Кунчев. Публиката бурно аплодира изпълнителите, както и дефилиращите страшилища и приказни герои, участници в парада на маската под звуците на весели и закачливи музикални произведения. Това е една приказна фея. Не мога да се седа от коя приказка. Бяха присъдени награди за колективни и индивидуални изпълнения. Мария Мухова, председател на журито, обяви класациите. На първо място в колективните изпълнения бяха отличени децата от детска градина Евлампия Векилова, които се превъплатиха в приказни герои. На второ място се класираха кукерите, а третата награда грабнаха възпитаниците на Христина Стрелкова. При индивидуалните награди първо място бе присъдено на най-малките участници от семейство Керметчеви, пресъздали образите на Котарака и Калинката. На второ място кукерите Радослава и Ильяна Михайлови, а трето място на медицинския екип, представен от Никол Цветкова и Светозара Кунчева. Всички останали участници получиха поощрителни награди. Не мина и без традиционното ламкане, както и веселото хоро, което се изви около ритуалния огън. Вечерта беше спазена и старата традиция по запалване на урбалките по махалите,
покрай които се събират съседите да се поздравят и пожелаят леки пости. На една от тях възникна и спор, започнат от гражданка, която бе против запалването на огъня. На място се озова полицейски екип, който се съобрази с разрешението на кмета и пожарните екипи за запалване на урбалката. Около ритуалните огньове бе и кметът на общината Бойка Дюлгярова и председателя на Общинския съвет Любомир Цеков, които поискаха прошка от своите съседи и съграждани. Събитията в града се осъществиха с финансовата подкрепа на община Копривщица.